И сега вече записваш. Записваш, виж. И може да си таковаш. И сега като натиснеш това копче и го спираш. Пък иначе докато таковаш. Отвори примерно скайпа. На скайп. Направи си го на цял режим скайп. Виж там отгоре, където пише запис и пише... Не. Виж, чакай, върху нищо не отивай. Виж как пише запис и колко време си заснел.